Всеки ден, навсякъде по света, се случват необясними за нас човеците неща. Такива, които не се подчиняват на логиката. Такива, чието тайни не са разкрити от науката. Такива, чието създатели наричаме с различни имена. Орисия, велик творец, магия, съдба. Едно от тези чудеса сътвори и днешният празник. Днес празнуваме апогея и кулминацията, щастливата развръзка на една истинска, дълбока, красива и изпълнена със смисъл любовна история. Тази любовна история ни учи, че колкото и дълго разумът да ни води до задънени пътеки, до задънени улици, то нещо по-голямо, по-силно от нас, сочи на сърцето ни правилният път. Когато след 10 години, след хиляди разнолики преживявания, животът връща главният герой в тази приказка отново и отново към една и съща жена. Не му остава нищо, освен да осъзнае писано име да бъдат заедно. След многократното и не дотам леко побутване от съдбата, вече просветлен, той поема здраво яздите на любовта. Твърдо решен е отново да спечели онази същата, специалната, единствената за него жена. Защото вече знае писано име да бъдат заедно. Проглежда за това как всяко парче от пъзела на неговия живот се подрежда. Всяка болезнена метаморфоза, всеки труден житейски урок са имали смисъл. И вече без капка съжаление за миналото, без миг на съмнение в бъдещето, заявява уверен: Анна Мария, писано ни е да бъдем заедно.